2013 година беше годината, през която вземахме решение, а 2014 година беше годината, където трябваше да направим подготовката за стартирането на тази инвестиция. Успяхме да закупим един терен, 36 000 квадратни метра, където трябва да построим новия завод на два етапа. Първият етап се предвижда да се застроят около 9 000 квадратни метра, а на втория етап началото ще бъде поставено в зависимост от развитието на пазарите, пазарните условия. 2014 година стоеше въпроса да закупим терена и да направим проектирането. При проектирането подходихме по един нов начин. Избрахме чрез конкурс архитектурно бюро, което да ни проектира завода. Фирмата е от София. Избрахме проект менеджерска компания, което е начин на работа, който не е много разпространен. Задачата на проект менеджерската компания беше да помогнат в самото проектиране заедно с архитектурното бюро, да ни помогнат да проектираме по най-добрия и правилния начин. След това да подготвят тръжната процедура за избор на главен изпълнител, за избор на надзорна компания. През годината изминахме всичко това, като в края на миналата година, в началото на декември година, стигнахме до избор на главен изпълнител, който ще осъществи строителството. Критериите за избор на главен изпълнител бяха доста, като един от най-важните беше те да избират подизпълнители от град Добрич. Смятаме, че бидейки от Добрич и правейки инвестиция в Добрич, по възможно най-добрия начин трябва да осигурим работа на добричките фирми, както изпълнители, така и доставчици. Бараж Груп, тя е софийска фирма, има офис в Добрич. Но подизпълнителите ще бъдат подизпълнителите, голяма част ще бъдат град Добрич. В момента подготвяме финалната документация за подпис, като договори, гаранции за страховки и други такива съпътстващи документи, които да бъдат разписани и да дадем начална дата на старта на строежа. В първата седмица на месец февруари е предвидено това да се случи. Тоест първа копка, началото на февруари. Ами, на главния изпълнител има готовност веднага да започне, така че предполагам, че в първата седмица можем да кажем кога ще бъде началната копка, но това няма причина да не се случи февруари месец. Разбира се, освен времето, ако бъде такова, че ни позволи старт. За около 8 месеца трябва да се финализира. Тоест след 8 месеца ние трябва да сме на новата производствена площадка и да работим там. Втория етап не сме полагали дата, на която да се започне и начин, по който да се случи. Според развитието на пазара, според развитието на компанията, ще се вземе решение кога точно да се случи това. Но след приключване на първия етап на инвестицията, може би ще бъдем водеща въобще в света, в тази индустрия фирма. Булмат е от 15 години. На есен ще направим 15 години от започването, от регистрацията по-точно. Стартирахме с 13 човека персонал. В град Добрич, в едно помещение под наем, с оборудване, което вземахме от Испания, като няколко човека от тогавашния персонал отидохме в Испания, за да се обучим как се работи на машините, да освоим производствения процес, технологията, и след завръщането стартирахме и съответно производство. 13 човека, ако не се лъжа, бяхме тогава. Около 500 квадратни метра бяхме наели една производствена площ. Основни наши клиенти бяха Видима или Идеал Стандарт към днешна дата и българския пазар, вътрешния пазар, дистрибуцията. А днес? Пазарът ни е в над 60 държави в света. Южна Америка, Централна Америка, Африка, от Южна до Северна Африка, Близкият изток, Азия, включително Китай, Австралия, Европа, Русия, Украина. Може би са и над 60 държави, като към днешна дата произвеждаме около 12-13 пъти повече, отколкото беше старта през 2000-та година.